Знаете ли, що вас спря? Що си спрял так? Защото си бавно развиваш. Не, защото карате като луди. И ко? Как така и ко? Нарушавате закона, опасни сте. Така е, опасни сме. Най-опасните сме. Най-готините. Най-добрите. Топ. Направо сме бруталка. Най-готината инфлуенсърка. Приключихте ли вече? Кой искаш, бе? Защо карате толкова бързо? Защото бързахме. И за къде? За Маймундере. Базикам са за почивката 2. Как мога да изтърват такова световно събитие? Искаш сега ти стряскам единак да видим кой ще правиш на луд. Тя чак на 5 декември. Той ти не е трябвало да излизаш от майка си, ама си избързал. Ай, чао. Другия път да спирай с причина.